Как се чувстваш след поставянето на фасети без изпиляване? Чувствам се страхотно. Просто след тази процедура, която си направих при доктор Биянова, доста по-красива, по-уверена, с повече самочувствие и с повече усмивки. Имаше ли болка? Никаква болка нямаше. Даже ако трябва да бъда честна, в рамките на тези 2 часа и половина, в които ги сложихме, си подремнах, което никога не ми се е случвало на зъболекар да заспя. Според теб, колко важно е човек да има хубава и здрава усмивка? Аз, като видя някой с хубава усмивка, веднага буди доверие в мен. Това е първото нещо, което човек вижда и за мен е много важно. А как успя да съчетаеш процедурата с натоварения ти график? Тъй като процедурата всъщност е много бърза, всичко стана в рамките на 1 седмица и поставянето беше 2 часа и половина и аз вече бях с новата холивудска усмивка. Има и един детайл, който за мен е много важен и конкретен. Като актриса много често ми се е случвало в кино или в телевизионни сериали да ми слагат розово червило. А като човек с тен по-розов на лицето, винаги са ми изглеждали по-жълти зъбите и с това розово червило хич не се харесва. Сега е момента, в който мога да нося постоянно розово червило и да бъда с много хубава усмивка и да не се притеснявам от това, че зъбите ми не са добре. Защо избра доктор Биянова? Поради много причини. За първи път чух, че има възможност за поставяне на фасети без изпиляване. Не бях чувала, че има такъв вид процедура и разбрах, че точно тя прави това. Друга страна, това с натоварения график, че беше много бързо, че много бързо имам вече хубава усмивка, без никаква болка. Също много ме беше страх всъщност да не ми изпилят зъбите. Също така и естетически много исках да запазя пропорциите на лицето си и имах малко разстояние между зъбите, тези предните, и исках да се запази по някакъв начин, но с нейна помощ стана още по-хубаво, защото беше прекалено голямо. Сега е много финно, много красиво. Зъбите са бели. Просто от всяка гледна точка нямаше как да не избера доктор Биянова. Би ли ни препоръчала? Веднага, навсякъде. То няма нужда да ви препоръчвам, защото където и да отидем ме питат какво се е случило с зъбите ми, защо са толкова красиви и аз няма как да не кажа, че тук е мястото за най-хубавата усмивка.